Дамјан Продакчан. Поздрав од Пепи. Од Ботевград за нивевите деца, за Ники и Ивана, за нивевите прекрасни две деджица, од тате Пепи од Ботевград, за Ивана, за Ники, за срцата тате, като казва Пепи, моето богатство са моите деца. Ивана и Ники. Ще си гледам децата, ще ги гледам как безгрижно растат, от нищо няма да ги лиши. Ще ги гледам как растат от нищо, няма да ги лиши. Като Пенелопети, мечафенге камера в девла, девла. Благодарна съм, че Диан Манде е Ники. Къде Оленге? Мичай, Ивана, Мочаво, Ники, одеве Одяманге. Мичай, Ивана, Мочаво, Ники, Мотик Ночаво, Ники, Путрен Манге, Мовило Кайтикена, Молав Мечавен Горо. Мичай, Ори принцеса, Мекшаборо принца, като Пенелопепи кръвта вода. Не скала като Пенелопепи, бут-бути ме как е рафтумен те париара. Пепи, да имаш син е богатство, подкрепа за цял живот, синете Ники. Обичам те, разбери. Като казва Пепи, да имаш дъщеричка е богатство, подкрепа за цял живот, Ивана, ти разбери, обичам те завинаги. Като казва Пепи, на тате душата, на тате сърцата, на тате живота. за моите деца, за моето бъдеще. Нашето богатство сте вие. Ники, като казва Пепи, като казва Пепи, на тате душата, на тате сърцата, на тате живота. За моите деца, за нашето бъдеще. моето богатство сте ви. Ники и Ивана. Дамјан Продакчан.